Градоначалникът призова гражданите, ако станат свидетели на подобно неиздаване на талони за паркиране, незабавно да сигнализират в общинско предприятие паркинги и гаражи. На няколко места вече получаваме информация, че все още тази практика се случва, така че наистина имам огромна молба към гражданите, които са свидетели на подобни случаи, да подават сигнали, за да може да предприемем действия. И онези, които не събират и не дават талони за паркиране, просто да бъдат санкционирани дисциплинарно. Но това държи изключително много. Калин Каменов се обърна с призив към хората, освен за този проблем, да дават информации, когато при шофиране установят улици, които не са добре сигнализирани с указателни табели.